Проблема е нещо с системата. Аз чакам от сутринта. Близо 10 часа. Ако успеем да минем, ще е супер. Ами никой нищо ни е казал. Казаха ни да се наредим на опашка и чакаме. От 10 часа съм тук. Доколкото разбрахме, системата нещо се е развалила. Аз чакам от 1 часа. 1 час вече чакам. Ще изчакам още малко, ще видя дали се движат колите и ще преценя дали ще оставам до края или не.